И здравейте, потребители на VBOX, аз съм Любодона 2001 и това пред мен е новата ни къща. Преместихме се заради един инцидент и сега ще ви ги представя. Значи, ето това представлява цялата къща. Сега ще я разгледам. И така, ето я отвътре. Тук долният етаж ни е пълен с честове и с един крафтинг тейбъл и пещ. Значи, тук това е чест рум. А на горния етаж има съвсем обикновени неща. Има легла, има един чест, два, има енчант и един крафтинг тейбъл и пещ. Старата ни къща имаше проблем, нещо стана с реса и така всичко се грифна, стана неудобно и така. Значи сега живеят с мене. С мен живеят ето тези хора. Алекс 145 Boys и Коко 1778. Тук ни е конюшната. Там има още една къща. Тук ни е малката градинка. И така, сега ще влезем. Ето я, тази къща още я правим. И така, до скоро.